Имали ли сте периоди, в които нищо не ви върви? Все едно целият свят е срещу вас и независимо какво опитвате, нещата просто не се подобряват. Случвало ли ви се най-близките ви хора да си тръгват от вас един след друг? Или независимо колко се стараете да напредвате в работата си, не успявате или даже не може да намерите такава? До края на този клип ще сте разбрали как може да промените това. Сега ще ви разкажа за ритуала водна магия, наречен пресичане на вода. С него можете да спрете тази лоша серия от неуспехи, загуби и раздели. Добре дошли в нашия канал, посветен на всички аспекти на магията и езотериката. Сега нека започнем с първата част, която е най-важната, а именно осъзнаване на проблема. Причините да имаме лош период може да бъдат различни. Важно е да имаме поне приблизителна представа какво спъва късмета ни. Понякога хороскопът ни получава напрегнати аспекти и лоши транзити, които ни носят изпитания. Това дори и да не сте астролози, може да проверите в многобройните сайтове за астрология. Ако това е случаят, нашия ритуал ще ви помогне да смекчите ефекта на лошия период. Възможно е да сте хванали негативна енергия или така наречените уроки. Те най-често се причиняват от лошо настроени покрай нас хора. Ако случаят е такъв, то тогава този ритуал изцяло ще промени нещата към добро. Друг вариант е това да е карма, за да ви научи на нещо. Помислете дали вие имате някакви заслуги за този лош късмет. Дори и да е така, самото осъзнаване и желание ще ви помогне да промените нещата. Следващата стъпка е да се здобиете с нужните материали. Трябват ви само 5 много лесни за намиране неща. Ако трябва, поставете видеото на пауза, за да си ги запишете. Излезте навън и се разходете. Мислете за проблемите, които са ви застигнали, за вашите чувства, за това как те се отразяват и на хората, които обичате. Когато мислите ви спрат, спрете и вие и погледнете към земята. Първото камъче, което видите пред вас, е камъчето на проблема. Вземете го и го запазете. Когато се приберете, може веднага, може и в друг ден, седнете и запишете на лист хартия всички неща, от които искате да се отървете. Например, безпаричие, къвги в дома, невъзможност да си намерите добра работа или пък болести. Напишете отгоре: със силата на водата и силата на душата си искам да спра това, и отдолу избройте нещата. Завършете списъка си с без вреда за никой в никое време и пространство. Така да бъде. Ако правите списъка в събота, може да го запечатате, но ако го правите друг ден, по-добре изчакайте до събота или пълнолуние, за да го запечатате. Както казах преди малко, подходящото време е събота или малко след пълнолуние, т.е. фазата на намаляваща луна. Ако има възможност, идеални са дните на слънчево затъмнение или зимно слънцестоене. Убедете се, че никой няма да ви безпокои, изключете телефона си, направете покрай себе си защитен мислен кръг и запалете черната свещ. Вече имате листа с нещата, с които искате да се разделите. Прочетете ги на глас, може и шепнешком. Поставете вътре своето камъче на проблема, направете го на пакетче. Завържете това пакетче с черния конец, като го умотаете 9 пъти и направите 9 възела. Накрая излейте малко восък от свещта, за да запечатате възлите. Вече сте готови да направите ритуала. Както ви говори и самото име, трябва да пресечете вода и духовно, и физически. В идеалния случай това означава да пресечем голяма вода, като море, океан или езеро, голяма река, например. Но разбира се, не всички имаме възможност да живеем или пътуваме до такива места. Затова и малка рекичка ще ви свърши работа, стига да има силата да отнесе пакетчето. И така, качете се на ферибот, лодка, кораб или просто тръгнете по мост. Мислете за всичко, от което искате да се отървете. Концентрирайте се и кажете тихо: със силата на водната стихия искам да оставя зад себе си тези проблеми, и ги избройте. Нека водата ги отмие от живота ми, нека течението ги отнесе от живота ми. Нека силата на водата ме пречисти. Давам ти дар от земята, дай ми в замяна стабилност и късмет.
без вреда за никого в никое време и пространство, както горе, така и долу. Така да бъде, така да бъде, така да бъде. Сега изхвърлете пакетчето във водата зад вас и не се обръщайте назад. Когато минете през водата и стъпвате на другия бряг, без значение дали слизате от лодка или от моста, с първата си стъпка на сушата си кажете: това е ново начало. Не минавайте по обратния път поне един ден. Ако сте направили всичко с много желание, ще усетите края на лошия си период след не повече от седмица. Ако обаче няма промяна, направете ритуала пак, защото може да има натрупана лоша карма, която да изисква повече усилия. С това вашият ритуал приключва. Ако видеото ви е било полезно или любопитно, моля, харесайте го. Коментирайте, ако имате въпроси, съмнения или каквито и да е притеснения. Това е лесно, безплатно и ще помогнете на канала ни да се развива. Ритуалът е на Азара Роуз. Линк към нашият онлайн магазин можете да намерите в описанието. Желаем ви късмет!